Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Lumberjack VR. И така, смашваме този play бутон, след като отиваме на класик и започваме от първо ниво. Добре, бързо вземаме брадва. Можем да отключим и другите брадви, като режем дърва. Добре, натискаме този бутон и започваме. Имаме 65 секунди. Да видим дали ще се справим. Първият удар беше страхотен. Бум. Охо, 81 точки. Бум. О, 178. Хайде, дървета. А, това се закачи. Така, махаме го. Е, ще се запалиш. Бомба. Е, не успях да улуча мишената, няма що. 272 точки. О, това беше много лошо. Бум! И това беше лошо. Трябва страничо да ги целя. Така ми дава най-много точки. Вижте какво става, само 424 точки. Имаме 28 секунди. Хайде, хайде, идвайте, идвайте, бързо! Няма време за губене, какво стана, бе? Бум! 534! Бомба! Ще оцеля ли това? Оооо! Оцелих! Оцелих! Вижте, 1200! 1200! Колко мога да изкарам? 1300! Пиленце! Ела тука! Бързо на грил! Може ми ли? Бум! 1500! Yes, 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 yes! Това се бъгна. Така, запалих се помощ! 1700 точки! Уху! Това ми е хай скоро. Красота! Добре, натискаме този бутон и минаваме към Wave 2. Колко ли труден ще бъде той? Сега ще видим. Оле-ле! Това се изпече! Стана на въглен! Бум! Трябва да ми 2700 точки. Така. О, горя, горя, горя. Изгаси се ръка. Пречиш ми. 2048. Ху. Бум. Ха! Вижте го къде застана. Чакайте да го поместя. Ето така странично. Ох, това беше лошо. Бум. 90 точки. Бомба. Ще го учим ли пак? Не. Имам 3 живота още. Нито една бомба не е гръмнала при мен. Това е добре. Така. Ох, закачи се, разкари се от тука. Харесва ми, че тук идват по-бързо. Ето така страмично, бързо махаме го. 3000 точки! Супер, 3160 и нещо! И 300! Уху! Уху! Аз съм най-добрият дървар или там, както се нарича тази работа. Бомба! Пак не оцели, това е много трудно да се оцели. Опа! Това дърво беше пропуснато, но все пак успях да изкарам 3597 точки. Продължаваме с Wave 3, а да ми се схвана пръста. А то мога да го пусна и така си го държа. Супер! Не знаех. Хайде, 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 идвайте. Бум! Бомбата! Уууу! Мале, къде изпратих заря? Опа! Пропуснах го. Да му се не види. Тук обаче трябва доста повече точки и не знам как ще се справя, ако целя така. Добре, още 40 секунди. Бум. Остават ми цели 1200 точки. Няма ли да дойде бомбичка? Разкари се от тука. Така. 25, хайде, хайде! Хикс 86! Бум! О, о! Оцелех я! 5300! Добре, ще оцелеем и този лейв! Супер! Нека сега наваксаме точки за следващия трунт. Ето така! Бомба, няма какво да целя вече. Оле-ле, мане, къде хвърлих? Пречим това дърво. Yes! 5864! Ааа, това радио ме ядосва. Спрях го. Чакайте, мога ли да го изпека? Ааа, запалих го, чакайте да го хвърля. Поблъснах. Това му се не види, не знам. Отключих ли някоя друга брадва? Огънче, разкарай се. Добре. Имаме брадви, само че всичките са заключени, както виждате. Няма значение. Продължаваме нататък, имаме още два лейва
до преминаването на първо ниво. Или поне така си мисля с тези ниво. Нямам идея. Бум! Този път времето е по-малко. Това ми харесва. 9000 точки скоро. А така идвайте по-бързо, идвайте по-бързо. Ако може би имам още една брада в другата ръка, щях така на хикс да ги режа. Обаче нямам, за жалост. Ето така. 6300. Бум. Няма да успея. Няма да успея. Това е много лошо. Вижте как го цапнах само. Може ли пак? Не, не мога. Това го и пропуснах. А, да му се не види. Защо се занимавам с глупости? Режи колкото можеш. Уцелих дървото. Не ми е удобно така да удрям. Това беше прекрасно. Имам 17 секунди. Добре. Готови ли сте за първия фейл? Няма да успея да мина това ниво, за жалост. Ето така. Изтича ми времето. Тази бомба може ли да ме спаси? Не. Не, оцелих. Тамо се не види. Изтече ми времето. 7455 точки. Еми, поне дадох всичко от себе си. Сега ще се върнем. Отиваме на класик отново и ще включим ниво второ. Така, вземаме си брадвата и нека започваме. Както виждате, дори е нощ сега, 2200 точки, имаме две такива. Супер! Сега ще бъде по-трудничко, но и по-интересно. Така, о, там има яйца! Това не го уцелих. Чакайте, трябва да гледам и на двете страни, бе. Бум. Тук мога да хвърля. Не! А-оу! Не! Разкарай се, бомбо! Бързо, брадвата! Когато видя балон, мога да хвърлям тази брадва по балона, ако желая. Но в случая това не се оказа добра идея. Ето сега по този и ще ми даде доста точки, но както виждате, изпускам дърва. Това го пропуснах. 20. Натам е по-лесно. Оле-ле! Ще сваля някое НЛО. Бум! Пиленце! Заставай тук! Кръц! Айде, айде! Не! Запалих се, не виждам нищо! Режи колкото можеш! Сериозно! За 200 точки не ми достигна. Добре! Ще опитаме пак. Аз вече се запотих. Това е наистина напрягащо. Готов за втори рунд! Let's go! 80 точки след първият удар. Бум! Това беше страхотно. 270. Кът! Интересно, че нито една бомба не е гръмнала при мен. Какво стана с това дърво? Не знам. Бум! Ето сега, моля ти се. Не мога да го оцеля, бе! 1.54. Имаме време. Само че трябва да бъда малко по-точен. Ето така. Справям се чудесно. Имам време. Откъде ще дойде? Пум. Бомбата. Хайде сега. Това ми хареса. 20 секунди. Моля ти се. Моля ти се. Не. Защо е толкова трудно? Какво? Ти ме цела тука. Пак пропуснах. Добре, изкарах ги някакво точките. 1700. Това пиле може ли да го хапна? Не мога. То гори. Къде да го сложа, бе? Добре, ще го хвърля. Не знам къде да го сложа, да му се не види. Продължаваме с втори лейв. Добре. Мишените ми харесват малко повече. С една до друга. И продължаваме. Бум! Бомба! Съжалявам! Поне има заря. Как? Защо не ги режа? Нещо ми се прецака брадвата. Това не ми харесва. Се прекапах езика. Ужас! Тази работа е толкова напрягаща. Ето сега. Твърде леко го ударих. Бум! Разкарай се от тука. Не! Какво е това? Трябва да го хвърля там. Не! Защо го сложих? Да се пече!
А, да му се не види разкарица тук. Бомба! Ху! Къде изпатих само? Така. 12 000. Е, това посмъртно няма да го направя. Добре де, нали работата ми е да съм ломбарджак, а не да прибирам някакви яйца. Ето яйце. Чай са. Оп! Ай, пак не го оцелих. Тъпо гнездо. Ах! Поне тези ги накълцах. Ху! Бомба! Оцелих ли го? Не! А! Това беше за малко. Бум! Бум! И... На втори лейв се изданих. Тъй като стана прекалено трудно, ще отидем да видим какво е и трето ниво. Добре. След това байната ме зове. Твърде се изпотих. Активираме този бутон и да видим. 5000 точки. Таргет скор за първи лейв. Оле мале. Така. Този път са три такива. Сериозно? Нямаш то къде замина. Бум. Откъде? До отцам. Кръц. Сериозно? Хайде! А! Ето и натам има. Яйце! Оцелих ли го? Ето, оцелих го! 500 точки ми даде! Проблемът е, че ми остава твърде малко време и трябва да бъда много добър, ако искам да мина дори първи лейв. Първо ниво беше къде-къде по-лесно. Така, яйце. Чакай! Пак не успях. А, стана бе. Ей, какво е това бе? Оле-ле. Супер вълна. 5000 точки. Успях. Минах първи лейв. Yes. Не мога да повярвам. Продължаваме с следващия. О, 15 000 край. Тука съм аут. Бум. Точно по средата. Ето така. Ааа! Това не трябва да става. Губя точки по този начин. А, това беше фейл. Бомбата. Вижте колко близо мина. Още една бомба! О! Ти е баваш ли се на човек? Заповед милиметър! 5300. Ааа, това е малко дърво. Какво стана бе? Много пропуснах. Чакайте да мина малко по-напред. Не, не, не! Ааа! Май си измолих твърде много. Разкари се от тука. Бомбичка. Ох. Все едно нямаше. Бум. Не, не, не. Тук ако оцеля и 10 000 ще е добре. Така, ето сега ми е шанса да натрупам малко повече. Кръц, кръц, кръц. Колко станаха? И то аз почти не съм мръднал, бе. Мале, това е едно страхотно кардио. Ако нямате фитнес. Опа! Само, че фитнес е доста по-ефтин от тази простотия. Така. Кръц. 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 Бум. Бум. Последно, може би. Не. Ами да, последно. 7992. До тук ще приключвам с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете то в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!